този начин рождения ден. Честит рожден ден! А днеска е Свети Пантелеймон. Хубав празник, празник на лекарите. За съжаление, от днес нататък птичките започват да се събират, да летят на юг. Приключва лятото почти, за съжаление. Благодаря за позволението. Поздравления за всички, които избират българското. Аз съм бил състезател от ДФС Свобода Пещера. Серафим Тодоров, аз му вързах ръкавиците, като влезе в ринга за първи път. А сега ще ви изпея една песен родопска. Дано да ви хареса и да не ви отекчи. Благодаря ви, останете за малко на сцената. Тези всички аплодисменти са за вас. Това е вашия подарък за вашия рожден ден. Още аплодисменти за господин Стефан Попов. И получава един златен медал от председателя на журито. Аз обикновено раздавам златни медали на изложби на кучета, защото съм председател на Националния клуб Българско овчарско куче и основател на дейността с породата. Ние, освен кучета, които са български, само и единствено български, обичаме и българските народни песни. Може ли да ви задам един въпрос, понеже това беше любимата песен на моя дядо Фурнаджия, а другия ми дядо беше овчар. Каква е разликата между българско овчарско куче и каракачанка?
Разликата е, че едното е живо и съществува, а другото е мит и легенда. Благодаря ви. Дядо ми е работил с каракачанки. Не знам. Така.